Днес екипът на Code Health е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Наши любезни домакини са доктор Антония Първанова и доктор Иво Костов. За това, че сме заедно тази вечер, за да открием нашия център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Това е една мечта от много-много години, която през последната година екип от хора, от приятели, семейство, дори и от хора, които станахме приятели при осъществяването ѝ и в хода на осъществяването ѝ, успяхме да я подготвим в този вид, в който я виждате днес. Искам още с началото да благодаря на един много специален човек, който повярва в тази мечта, повярва в нещо, което успях да прожектирам в бъдещето и да го убедя, че можем да направим тази клиника, този медицински център. Това е Явор Панталеев от Ойрушпек. Къде е той? Той ми разказа какви болешки има, пък аз му разказах каква мечта имам и така се превърна в едно общо начинание този наш разговор. Той започна като между лекар и пациент, след това се прехвърли в нещо като приятелство, след това стана и партньорство и през цялата тази една година ние някакси в едно общо духовно трептение успяхме да направим тази клиника. Още един човек, който искам пред всички вас да представя, той е моят колега доктор Иво Костов. С него, чак е неудобно да кажа колко отдавна, от преди 40 години започнахме в първи курс да учим медицина. Сега се сещам се за един анекдот, където една дама на едно такова светско събитие казва, че става на 40 и един от присъстващите казва: ма госпожо, никой не се съмнява, вие го твърдите от 20 години. Ние с доктор Иво Костов сме от старата школа лекари, започнахме да учим медицина заедно, продължихме да се развиваме, всеки в своето направление и се оказа, че сме единомишленици и в реализирането на такъв проект. Този наш медицински център има за цел да възстановява здравето, да кара хората да се чувстват достатъчно убедени, комфортни и с доверие да подхождат към своя лекар, който да ги води по пътя на излекуването, по пътя на възстановяването и по пътя на дълголетието. Бих искала да ви пожелая да сте здрави, да бъдете дълголетни. Нашият медицински център ще направи за вас всичко, което е необходимо, за да можете да сте щастливи и красиви. Защото хората, които са здрави, са и щастливи и красиви. Ще пожелая
на добър час на всички колеги, които проявиха интерес да работим заедно и преди малко ме попитаха имаме ли проблем с намирането на хора, които искат да работят с нас в екип. Ами бих казала, че ние сме щастливци. Имаме колеги, които с огромно желание подходиха, намериха ни, подходиха към нас с доверие и сега имаме един невероятен екип от 30 души, лекари, рехабилитатори, медицински сестри, акушерки, козметици, даже и гримьор имаме, защото като излизате от нашия медицински център, трябва да сте още по-красиви. Благодаря ви, колеги, благодаря ви, екип, благодаря ви за доверието. Страхотни сте и успешни ще бъдем. Специално и съм си запазила накрая една емоция. И тя е за моето семейство. Аз искам да благодаря на моята майка за това, че тя ме научи да бъда толкова силна и да се боря до успех. Благодаря ти, мама. Мами Божи, благодаря ти. Тя ме мотивира, когато бях много-много малка, да стана лекар. Защото каза, че няма нищо по-хубаво от това, да си представи как нейното дете ще помага на хората. Още веднъж ти благодаря, мама Божи. И искам да благодаря на моите две дъщери, Лора и Блага. Лора тази вечер не може да бъде с нас, но Блага е тук. Благи. Благи е моята блага вест. И благодаря ви за търпението. Благодаря ви за това, че ме подкрепяте винаги. Благодаря ви, че в това наше женско семейство вие сте и цвета, и енергията, и бъдещето. Благодаря. Камелия Воче, какво ще пожелаете на доктор Първанова и на нея целия екип? Не е лесно да се правят пожелания на Антония. Освен, че е доказала и усъвършенствала своите идеи, качества и въобще професионализма си, аз си пожелавам на първо място да е здрава и да има тоя ентусиазъм и класа, с която прави всичко все така, да постига всяко едно нещо с тая лекота, с която го прави, с тая елегантност. На добър път, наистина от сърце на Антония. Благодаря ви. Какво ще пожелаете на доктор Първанова и нейния екип? Антония е страхотна. Стар, готин приятел, супер човек. Изобщо не съм изненадан, че Тони е събрала такава съзвездие от сериозни хора. По хубав повод. Пожелаваме и успех в начинанието, тъй като той не е само бизнес, а е нещо полезно за хората. Аз си пожелавам много успешни нови проекти, много доволни клиенти. Пожелавам успех, щастие и пожелавам още много, много такива прекрасни събития като този. Много ви благодаря! Силвия Кацарова, какво ще пожелаете на доктор Антония Първанова и нейния екип? Доктор Първанова, се познаваме от 4-5 години. Толкова е слънчева, всички я обичаме в нашия дамски клуб.
пожелаваме им много успех на всички, на целия екип, да влагат и творчество в тази работа, защото сме се нагледали на творения без, как да кажа, да, резултат. Но аз вярвам, че тук са супер професионалисти и още веднъж на добър час, доктор Първанова, на целия екип и на вашата клиника. Биляна Тончева, какво ще пожелаете на доктор Първанова и нейния екип? На прекрасната Антония пожелавам на първо място много доволни клиенти и винаги, винаги, винаги да се връщат, защото тя ще им дарява не само красота, но и здраве. Така че успех на това магично място. Много благодаря. Здравейте, откривам ви на предстоящия старт на новия медицински център OxyLife. Какво ще пожелаете на доктор Антония Първанова и на нейния екип? Ами разбира се, много успехи и се надявам да бъда чест пациент и клиент тук. А какво мислите за обстановката, която ни заобикаля? Освен неприлича на медицинско заведение, всичко е изкуство около нас. Смятате ли, че изкуството лекува? Разбира се, че изкуството лекува. За мен място е прекрасно, много иновативно, много приятно е направен дизайна. Смятам, че ще има наистина голям успех, защото дори да има други подобни такива центрове, в никакъв случай не е пренаситено. Винаги има нужда от нещо ново, нещо интересно, което да ни интригува и да ни занимава и където да се срещаме с себеподобните си. Много ви благодаря. Наслаждавайте се на вечерта. Благодаря ви и аз. Хубава вечер. Намираме се на откриването на прекрасния медицински център OxyLife. Какво ще пожелаете на доктор Антония Първанова и екипа й? Да събере благодарностите на всичките тези пациенти, които ще се стичат тук от тук нататък. Много ви благодаря! При мен е Здравка Тотева. Здравейте! Близка приятелка на домакинята. Искам да й пожелая центъра да има голям пробив и една година напред часовете да бъдат заети и да има тази известност и в чужбина. На добър път, Антония. Желая ти успех. Много ви благодаря.